Съдебните инстанции потвърдиха легитимността на Борислав Михайлов като законно избран президент на Българския футболен съюз. Днес Софийския градски съд прекрати делото, заведено от футболен клуб Венци и футболен клуб Русо Кастро срещу решенията на Конгреса от 2021 година. Клубовете имат възможността да обжалват решението от днес в 7-дневен срок пред апелативния съд.